успях да намеря първите си двама клиента като Social Media Manager. Здравейте, аз съм Нели и съм... Добре, винаги когато започна да говоря за себе си, какво съм, каква ми е професията, експертността, ми е супер трудно, защото не мога да се определя като едно нещо, защото аз съм много неща. Но главно, нека да си представим в това видео, че съм Social Media Manager. И съм само това. Защото истината е, че аз съм Social Media Manager в нашата агенция. Вече. В нашата агенция, която работи повече от година. И работим с още 3 партньора там. Всичките сме co-founders. И всъщност, освен че съм Social Media Manager за други брандове и клиенти, аз съм Social Media Manager за своите собствени брандове. И сега сигурно разбирате, че аз гледам от различни ъгли и от различни страни. Гледам нещата като бизнес собственик, гледам и нещата като маркетолог, като Social Media Manager и мога да се поставя на мястото на всеки един, защото аз съм реално на мястото на всеки един. Дори не знам как стигна до тук, сериозно. Започвам да говоря по същество. Дадох ви малко контекст за мен, коя съм аз. Имам и други видеа, в които може да се запознаете с мен, тези от вас, които са нови и за първи път попадат някъде си на моя канал. Така че тепърва ще има още видеа и ще се опознаваме малко по малко. Нека ви дам още малко контекст. Всъщност 2022, допреди 2022 година, аз бях на пълен работен ден network маркетър. Аз бях на пълен работен ден в мрежовия маркетинг и градях бизнес в уелнес индустрията. Да, и в това имам опит, огромен опит, защото това беше моят първи бизнес. Никога няма да го забравя, никога няма да спра да го повтарям. Това беше моята пътна карта, мрежовия маркетинг. Аз да спра да работя за някой друг за винаги. След това забременях с първото ми дете, второто ми дете, третото ми дете. И всъщност, когато забременях с третото ми дете, през 2022 година, аз реших, че ще се преориентирам. Сериозно ще се преориентирам и вече мрежовият маркетинг ще ми бъде просто така пасивен доход, доколкото може. Тоест аз няма да се фокусирам активно вече в този бизнес, да работя с партньори, хора и да ги обучавам и да бъда техен ментор. Защото благодарение на мрежовия маркетинг аз открих света на дигиталния маркетинг и на social media маркетинга. И всъщност започнах да се обучавам, започнах да си купувам курсове, програми и започнах да се интересувам много и видях този потенциал. В крайна сметка аз реших да се преориентирам, защото видях, че там е моята сила, там наистина това ми се отдава, разбирам го и аз още от мрежовия маркетинг бях започнала без да искам да прилагам техники от дигиталния маркетинг, social media маркетинг, копирайтинг, просто идвайки ми отвътре. Не бях се обучавала, не бях, просто някак си почнах да правя сторителинг в моя Facebook, даже тогава не развивах и Instagram активно, има го просто ей така, вече в последствие започнах и него да развивам, но реално принципите си ги бях започнала, принципите на маркетинга, да ги прилагам и то без да искам. Та когато се преориентирах всъщност, започнах да се чудя какво да правя всъщност, какво да предлагам и тогава открих професията Social Media Manager. Открих какво прави,
започнах да се интересувам и си казах, че аз това защо да не мога да го правя. Ще се науча. И сега първо ми трябваше някакъв бета клиент. Отидох, първият ми клиент, който не беше платен, беше моята братовчетка с нейния салон за красота. Аз освежих Instagram профила им, започнах да създавам съдържание напълно безплатно, за да тествам моите умения, какво мога, какво още не ми достига, какво ми трябва и да сверя часовникът си, за да мога да прилагам следващите стъпки и действия на моето развитие. След като видях, че ставам и съм на прав път с нещата, естествено започнах една камара пари за курсове, какви ли не, за social media management, маркетинг, за дигитален маркетинг и разбира се започнаха часове, гледане на YouTube видеа, всякакви материали, четене, прилагане. Прилагането е много важно и при мен, може би, нещото, което отчитам като най-голям двигател на моя успех е, че аз прилагам веднага. Сега може да науча нещо и веднага ще се опитам да го приложа. Било то в социалните мрежи, в моя живот като цяло. Опитвам се винаги това, което науча като знание, във всяка сфера на живота да го приложа. Защото знание без приложение е равно на нула, на нищо. За какво ти е това знание? За какво ти са тези сумати книги и обучения, ако ти не ги прилагаш и нито веднъж дори не си опитал? Естествено, може да си я получи от първия път, но затова е проба грешката, затова е постоянството и трябва да продължаваш отново и отново, докато не се получи накрая. Така че след като аз приключих с този бета клиент, видях докъде съм, аз предложих на една моя приятелка, която има бранд за козметика, беше го отворила даже тъкмо, предложих да й правя социалните мрежи, да й правя Instagram профилът за символична сума. Тоест аз предложих заплащане, но много ниско заплащане. И тя се съгласи. Което за мен беше вау, супер победа! Имах първия платен клиент, въпреки че беше ниско, супер ниско заплащане, буквално символично за мен това беше огромна победа, защото аз намерих истински клиенти, щях да работя по истински проект. Дори работихме близо една година с тази моя приятелка и след това, всъщност, непосредствено след като започнах да работя с нея, след малко време аз спечелих още един клиент, който също ми беше познат. И това придобиване на този клиент беше супер изненадващо за мен. Всъщност, защо да беше изненадващо, като аз работих с Фейсбук преди това, но просто не мислих, че там в моите приятели ще намеря някой, който да има нужда от моите услуги. Така че това е един урок, да не подценявате приятелите си във Фейсбук. Тогава, но през това време имах около 5000 приятели във Фейсбук. Сега вече профилът ми беше хакнат и имам супер малко приятели, около 100 и буквално нищо не правя в този Фейсбук, освен да си комуникирам с моите близки, познати приятели, но тогава имах наистина, ми беше голям ресурс и аз реших да направя един пост, в който отново приложих едни умения за копирайтинг, които тък му бях научила, бях си направила хубав дизайн в Canva с моя снимка и явно се получи добре. Та моя приятелка, която пък развиваше мрежов маркетинг тогава и беше доста добра, поиска да се взема с нейните социални мрежи. И аз тогава бях супер изненадана и не очаквах да намеря клиент чрез Фейсбук и то познае, че този човек. Но започнах с нея да работя на по-високо заплащане, което наистина ме стимулира и си казах, вау, нещата работят. Аз се превръщам в един професионален social media менеджер и чрез нея пък дойде още един клиент от това, което ние правихме в нейните социални мрежи. То си беше един резултат, който нейните явно познати приятели, колежки виждаха. Та, чрез препоръка намерих следващ клиент, който беше дори още по-високо заплатен.
И така, нещата наистина започнаха да се получават и да стават все по-добре. И след това отворих и нов Instagram акаунт, където пък за моя изненада с по-малко от 80 последователи, защото беше чисто нов, още двама непознати човека, напълно непознати за мен, поискаха да работим заедно и не едната дори правих консултации, а другата, понеже тя искаше сама да се научи да прави това и да си управлява нейните социални мрежи, а на другата и правих social media management. Така че и всичките тези ситуации, победи ме убедиха, че това ще е една професия, която тепърва набира скорост и ще се търси. Хората и бизнесите, брандовете ще имат нужда от нея, защото всеки трябва да е онлайн, всеки бизнес има нужда от онлайн присъствие, защото наистина, нека да си кажем честно, когато вие научите за някой бизнес, заведение или нещо, какво правите? Веднага искате да го проверите в интернет. И ако то не ви излезе, дори шансът да го посетите е доста малък. Така че ние искаме предварително да се потопим в атмосферата, предварително искаме да видим какво ни очаква, как ще ни посрещнат. И много често ще изберем мястото, което наистина го има в онлайн пространството, ще изберем продукта, който има отзиви, който е позициониран в онлайн пространството, експерта, ако щете, така че social media менеджери, бъдещи такива, не се ослушвайте, но давайте смело и станете професионалисти в това нещо, защото услугите ви ще се търсят. Така че нека да повторим като едно обобщение, къде може да намерите вашите първи клиенти като social media менеджери, пък и дори като UGC създатели. Може да предложите първо, ако нямате никакъв опит, не сте работили по реален проект, реален бизнес и ви се иска да си тествате уменията, или пък дори да си намерите дългосрочен клиент, то просто предложете услугите си или предложете конкретно нещо без заплащане. Това са така наречените бета клиенти. Намерете бета клиенти, 1, 2, 3, направете нещо безплатно за тях или един месец работете с тях, за да видите докъде са вашите умения. И върху какво ще трябва да работите, в крайна сметка, върху какво точно искате да се фокусирате, защото може да искате да правите определено нещо. Наистина, social media маркетинг да е необятен и може да се фокусирате върху определена ниша и да станете нишов експерт. Като, например, да правите само Reels, да правите само кратки видеа, да обработвате кратки видеа, сторита и така нататък. И също така, следващата стъпка е да си намерите проект, също реален, който вече да предложите за плащане, но то да е символично, да е ниско. Може да предложите за определено време или да имате някакъв пробен период, да видите как се случват нещата и там известно време да им предложите ниска цена и след това, ако постигнете това и това, да увеличите цената. Нали, това да е уговорката, например. И следващата стъпка е да не пропуснете Facebook приятелите си или дори да уведомите всичките си приятели с бизнес, дори без бизнеси, просто да им кажете какво правите, какви са ползите от това нещо, за кого е подходящо, за да ви препоръчват. Така се започва който и да е бизнес. И това не е нищо по-различно, така че бъдете уверени и ако наистина ви харесва да правите това, не се бавете, но започнете да се обучавате, да прилагате и да работите с истински клиенти, с увереност. А между другото, тези от вас, които не знаят, аз имам цял курс, който е в моята академия, Business Launch Academy. Ето тук може да видите
Имам цялостен курс, който ви води от А до Я за начинаещи. Как да започнете, какви умения ви трябват, как да направите един бранд разпознаваем, как да правите видеа и всичко това. Дори той е комбиниран за social media management и така популярният в момента UGC. Така че тези от вас, които искат наистина да започнат сериозно да печелят пари от това, да се занимават, да им стане професия, запишете се на курса, докато все още го има, защото ще е лимитирано време и след това ще лансираме нов проект, ново обучение, което няма да е в тази ниша. Така че запишете сега. Ако се чудите дали въобще Social Media Management и UGC създаването са за вас, запишете се на безплатният ни въвеждащ курс, в който ще бъдете въведени в това какво са тези две професии, как се правят, начални стъпки и изобщо да видиш дали това ти допада и дали искаш да се занимаваш преди да се запишеш на по-големия курс. Аз съм Нели и ще ти споделям още информация и полезно съдържание относно social media маркетинг, дигитален маркетинг, бизнес, предприемачество, продуктивност с моя любим Планет, който е единият ми бранд за физически продукти и с който съм много горда и с него успях да повиша продуктивността си в пъти, както моите клиенти, които вече си го купиха, ползват, са влюбени в него, за което също супер много се радвам. И благодарение на тази система успях да се върна и тук в YouTube по-активно. Това е нещо, което наистина исках да направя, но все не успявах. И това години наред, защото аз съм започнала моят канал от 2018. Може да видите първото ми видео. И беше така една мечта, една тръпка, но поради доста от ангажиментите, бизнесите, децата, семейство, просто не можах да се организирам и тези 24 часа наистина не ми стигаха, но има ефект, има резултат, така че линковете са долу, може да си го вземете и ще се видим в следващото видео. Абонирайте се, ако не сте, ако са интересни, разбира се, тези теми, и ще се видим следващата седмица. Между другото, днес се постригах, забравих това да ви... Тя прическата ми падна вече, но да. Какво да се прави? Важното е, че се постригах. Това е. Айде, чао!